Здравейте, сега ще ви покажа рецепта за веган брауни. Вкусна и здравословна, останете с мен! 250 грама брашно, 150 грама кафява захар. Аз използвам на тази марка. 40 грама какао. Моето е натурално. 20 мл олио. 250 мл вода. 10 грама бак пулвер. И един банан. В купа си смесваме сухите съставки. Разбъркваме добре. Добавяме заедно водата и олиото и отново хубаво разбъркваме. Взимаме си хартия за печене, аз използвам такава за фраер. Намазвам с мазнинка по краищата, защото не знае колко ще се надигне, все пак да не се получава залепване. И малко мазнинка и на дъното. Изсипваме сместа. И заглаждаме. Редим си бананчета, като трябва да са нарязани на тънки кръгчета. Загряваме си фурната на 180 градуса и печем за 25 минути. Аз пробвам да видя дали е готово с дървена клечка. След като е суха клечката, значи се е опекло напълно. Премествам си го в чиния. И отстранявам кухненската хартия. И готово!